Здравейте, банда! Аз съм Тодор Петров, вие сте с каналът на Трушан Фишинг и в днешното видео ще ви представя как да си направите монтаж за риболов с метод Федера. Като държа да отбележа, че този монтаж, който ще ви покажа, е специално и изцяло целенасочен към хора, които са начинаещи в този вид риболов. Това видео не е предназначено за хора, които са в напреднал стадий или с много по-голям опит. И така, надявам се, че вече са останали хората, които наистина имат нужда от това видео, а всички други, които вече са на доста по-голямо ниво от начинаещото, те знаят какво да правят. Това видео не е насочено към тях. И така, хора, съвсем набързо ще ви покажа какво ви е необходимо, какво аз използвам, за това да може да си направите съвсем елементарно и бързо вашият монтаж за метод Федер риболов. Първото нещо, което съм си подбрал, това е едно основно влакно на лазер, което се вори про специалист Федер. В случая 0,25 почти, на което му дават 5,4 кг, което през спокойно ще ни извари огромните шарани. Второто нещо, което съм си подбрал, е този кит, който е за начинаещи хора, които желаят да практикуват метод Федер риболова. Какво включва този кит? Имаме две хранилки, една пълначка и в тази пълначка след малко ще ви покажа. Тук са другите части, които са необходими, за да сглобим целият монтаж. Като този кит, или да наречем този комплект, се предлага в три варианта: 20 грамови хранилки, 30 грамови хранилки и 40 грамови хранилки. Следващото нещо, което ми е необходимо, е една ножичка. Тази ножичка е универсална, с нея можем да режем и монофилни влакна, и плетени влакна. Следващото нещо, което ни е необходимо, са тези връзани куки. Пак повтарям, за начинаещи колеги риболовци, които желаят да практикуват метод Федер риболов, а не за напреднали колеги, които имат прекалено много знания. И на последно място съм си подбрал едни поп-апи, едни вафтери, едни пелетки, които ще закачим, след като направим целият монтаж, за да ви покажа реално какво се случва. Банда, аре да започваме да сглобяваме цялата система. И така, банда, нека да се отворим първо това бандълче, което е. Вадим всички неща, които са вътре в него. Тук вътре имаме допълнителните части, които ни трябват за скобката. Вадим си и тях. И ето реално какво имаме вътре в този комплект. Значи, пълначката, с която си слагаме храната, и като я натиснем от задния край с пружинката, тя изкарва нашата метод Федер хранилка. Второто нещо са две хранилки. В този комплект са ни включени два варианта за сглобка. Единият вариант е с ето тези бързи връзки. След малко ще отворя да я видите. Вторият вариант е с вирбелчето и предпазителчето, което влиза в метод Федер хранилката. Аз ще ви покажа и с двата. Отваряме се влакното. В случая представяме се, че влакното е навито на нашата шпула и реално започваме с сглобката на монтажа. Какво правим като първа стъпка? Прекарваме си ето това предпазителче през основното влакно. Ето по този начин. След което вземаме метод Федер хранилката. Прекарваме основното влакно и през нея. Ето по този начин. Вижте какво се получава до тук. След което затваряме си отгоре с предпазителчето по този начин. Следваща стъпка. Тук имаме два варианта. Нека да направим първо този, който е с бързата връзка. Махаме си това предпазителче, което е. Ето по този начин. Вижте двете частички. Нанизваме си горната част отново на основната линия. Ето така. След което вземаме това конекторче, което е. Правим си един възел. Този възел, който ще направя аз, е последният начин. Прекарваме влакното през конектора, хващаме го и правим около 6 до 7 намотки. Ето по този начин. След това връщам от долната страна през ушенцето влакното и го стягам,
като тук е момента да го увлажним. След като сме го увлажнили, затягаме възела. Стягаме хубаво и след което изрязваме излишното мустаче. Ето по този начин. Това се получава до тук. След това връщаме предпазителчето върху конектора. Така. Като оставяме долната част отворена, за да можем след малко да закачим куката. Първо ще използвам тези куки, като те са с клинче и на тях ще сложим едно пъпъпче, за да видите какво ще се получи. Това е 6 номер кука, 0,12 плетено вълкно, 10 см дължина на повода. Като, пак казвам, този монтаж съм го тествал, работят, въпреки че доста колеги казват, че 10 см е доста дълго, но лично аз, след пробите, които направих, се уверих, че дори с готови монтажи, ние пак можем да ловим риби. Изваждам си само една кука. Ето какво представлява куката. 10 см повечето. От горната страна имаме готово клубче, което клубче ще закачим след малко на бързата връзка. От долната страна имаме една кука с клинче и не знам дали се вижда хубаво, едно шлауфче, което придържа вълкното, за да може топчето да не плува наляво надясно. Следваща стъпка. Вземаме до тук готовият монтаж, който направихме и към тази бърза връзка закачаме клубчето. След като прекарахме клубчето през бързата връзка, спускаме това предпазителче надолу, за да затвори отворът. Ето, по този начин. Вижте какво се получи. След като прекарахме и ухото на куката през бързата връзка, издърпваме си лекичко, затваряме си по този начин в метод филер хранилката, предпазителчето и до тук ето какво се получи с нашият монтаж за метод филер риболов. Следващото нещо, което е, тук ще поставя съвсем на произволен принцип съм си избрал едни попъпчета тути фрути, които са с размери 10 и 12 мм. Сега пристъпваме към това да сложим попъпчето в случая към куката. Много важно е да съобразяваме винаги с това размерът на куката и размерът на стръвта. В случая виждаме размерът на куката и съответно преценяваме какъв попъп ще сложим. Този на мен ми изглежда лично голям, не казвам, че е грешка, но все пак 10 мм ми изглежда съвсем по-добре, че ще седи на куката. Вземаме венчето, вземаме попъпа и си го навиваме бавничко. Ето по този начин. Навиваме докато опре в клинчето. Ето това е. Вижте реално какво се получи. Това е. Топчето отговаря почти на диаметъра на куката, външната част, което лично за мен изглежда много добре и си мисля, че ще даде страхотен резултат. И така, нека да обобщим. Прекарахме основното влакно през хранилката, сложихме горният предпазител, завързахме на конектора от едната страна основното влакно, а на другата страна готовата кука с ушенцето, след което сложихме попъпчето на куката и реално ние вече сме готови. Остава да забъркаме храна, да я поставим в хранилката, да я пресираме и след това замятаме и започваме да ловим рибки. И така, банда, съвсем набързо ще ви покажа как да направим и този монтаж с вирбела, който ни е включен в комплекта. Като отново вземаме си горното предпазителче, прекарваме го през влакното, основното, след това през метод фидер хранилката, след което вземаме си това предпазителче с острата част, прекарваме към хранилката, ето по този начин, след което вземаме вирбела, прекарваме основното влакно, отново му правим същия възел, който ви показах, хващаме го, правим около 6-7 намотки, прекарваме
през клубчето от долната страна и стягаме, като винаги увлажняваме възлите. Изрязваме излишното мустаче. Тук ще ви покажа с тези готовите монтажи, които са с рингче за пелети. Взимам си едно готово монтажче. В случая той е монофил, с отдолу рингче за пелетка. Горната част пак има клубче. Прекарваме си го през ушенцето, след което прекарваме куката и рингчето през ушенцето. По този начин и стягаме лекичко. След това вкарваме долният предпазител, вкарваме горният предпазител, издърпваме вирбела да влезе в предпазителя и да стигне примерно до такава степен. Долната част на вирбела да не остане свободна, за да може да се върти и да предотвратява насуквания. В случая ще ви покажа с тази пелетка, която е Robin Reed. Отваряме си ринчето, поставяме си пелетката и след като поставим пелетката, вижте какво се получава. Като тук пак е желателно да съобразяваме размерът на куките с размерът на пелетите. Така, банда, само набързо ще ви покажа как ще изглежда монтажът и с вафлерчето. Махам това попъпче, което е 10 мм-овото. Взимам си вафлерчето. Гледам винаги да бъда в центъра. Набиваме си го на иглата по дължина. Хубаво. И ето реално какво се получава монтажът с вафтер. И така, банда, показах ви как да си направите супер бързият и елементарен монтаж за риболов с метод фидер. Като нека пак да повторя за тези от вас, които не са ме разбрали, това е монтаж изцяло насочен към хора, които те първа навлизат в метод фидер риболова. И да, разбира се, във времето човек като натрупа опит, може да започне сам да си прави монтажите, като да си връзва куките, по-дълги поводи, по-къси поводи, стръвта като поп-ъп или без значение прямо вафтер, да бъде по-близко, по-далече и плуващи царевици. Темата е доста дълга и доста необятна, но това видео е целенасочено към хората, които те първа прохождат в метод фидер рибло. Банда, дано ви е харесало. Надявам се отново да съм ви бил полезен, ако е така, ударете по един палец и не забравяйте да се абонирате, като натиснете камбанката долу. По този начин вие подкрепяте мен и каналът на Трушан Фишинг. Чао, банда, и до следващото видео!